Уважаеми избиратели, за вас е чест да ме видите и да чуете всичко, което смятам да ви кажа, че ще направя. Аз ще ви излъжа, но вие ще ми повярвате, защото така е устроен света и така трябва да бъде. Вие ще гласувате за мен да се върна в живота и да изтрия спомена за ония жалък нещастник, който бях досега. Ония чувствителен глупак с надеждите си за справедливост. Такива ненужни твари не бива да съществуват повече на този свят. Всички те са виновни за измислената от тях мъка по този свят. Виновни са за целият този хаос от чувства, който само пречи на живота. Те така учат и децата си. И разпръскват навсякъде около нас тази болест от чувства, емпатия, мъка. И от мъката си се разболяват и умират. И хора като мен трябва да ги разбират и да им помагат. Не! Виновните нямат място в живота. Всички вие сте просто средства, хлебарки, които аз тъпча и цапам обувките си, докато се катеря нагоре, към върха от великолепието на моята осанка. И тук, от върха, аз ви казвам: забравете тая глупост, изкуството, да закрием театрите, да затворим библиотеките, да опростим, даже да затворим училищата. Колко време губите вие, за да гледате театър? И колко време пилеете на празно, за да четете книги? И колко години време пилеете, за да се надлъгвате с училището? Време, което може да използвате, за да изкарате пари, да се нахраните, да се напиете, да се възпроизвеждате. Ето това е истината. Другото там, чувства, изкуство, няма го. Аз ви давам истината и тя е за вас. Аз съм велик! Алилуя! Ще кажа на всички какво има в мен, но няма да бързам, ще чакам и теб, дори да нямам време. И може би заедно ще разберем, щом не крием какво има вътре в нас, няма кой да го вземе.